Заради високата заболеваемост за училищата в 6 общини от област Велико Търново, обучението продължава неприсъствено. Присъствено по график на ротационен принцип са 4 от общо 10 общини – Елена, Свищов, Полски, Тръмбеш и Стражица. Присъствен образователен процес за учениците от начален етап може да се организира за всичките училища на територията и на едните и на другите общини при условията на проучено мнение за нагласите на родителите за присъствено обучение, като в тези общини, където има график за ротация, там където има паралелки, които родителите са пожелали присъствено обучение, те не влизат в графика за ротация. Към днешна дата от всички училища на територията на област Велико Търново, в които има ученици в начален етап, а те са 63, има 51% от родителите подали декларация за съгласие за присъствено обучение на техните деца и ученици. Това са 203 паралелки за тези училища от общо 388, които се обучават в начален етап. Искам да уточня, че това е създадена организация от директорите на училища и това са първите мнения, които със сигурност очаквам да бъдат допълнени и със сигурност процента на подалите декларации за съгласие родители ще бъде малко по-голям. Ние ще се съобразим с желанията на родителите, но този процент е само основно в тези общини, които 100% са неприсъствено. За област Велико Търново се очакват над 11 000 теста, които по предварителна информация ще стигнат за поне 3 пъти да бъдат направени тестове в училищата на учениците, пожелали да учат присъствено.